Здравейте, трейдери! Ще направя анализ на валутата двойка британски паунд, американски долар. Започнем от седмичната графика, на която виждаме една фигура, която силно наподобява формацията глава и рамене, но такива фигури действат по-добре, когато линията, нек линията е с обратен наклон или равна. Но се случва да действат и такива, които са построени по начина, по който е тази сега. Във всички случаи тази нек линия действа като резистанс, като съпротива. Освен това, в тази зона има съпротива от долната част на всички тези консолидации. А те са много, ако върнем назад графиката, ще ги намерим. Няма смисъл сега да го правим. Друг вариант на съпротивата е тази розовата плоскаща средна, която е с период 200. Това ми дава достатъчно основание да търся корекция, въпреки силният в момента тренд и силния момент на цената нагоре. Да минем на дневна графика, където ще видим, че имаме добра предпоставка да се образува дивергенция. Освен това, на седмична графика имаме предпоставка за образуване на скрита дивергенция. И ще ви обърна вниманието на нещо друго. Виждаме, че MACD в тази зона тук се е получила ситуацията, наречена Zero Line Reject, или с други думи отблъскване от линията на нулата, която е съвпаднала с този пин-бар тук, и виждаме как това е стласкало цената доста нагоре. Ако се върнем пак на седмичната графика, ще видим, че осцилатора MACD е наближил нивото на нулата. Ако седмичен бар затвори негативно, тогава ще имаме възможност да наблюдаваме вероятно отблъскване на цената от нулата при MACD в обратната посока, т.е. надолу, което евентуално ще възобнови нисходящия тренд. Това са основните причини за решението ми да търся къси позиции при тази валутна двойка. Друга причина е разработената от мен система, разработената от мен стратегия за намиране на екстремни ситуации в движението на валутните двойки, и не само на валутните двойки, а на всеки един финансов инструмент. А това е използването на ATR Channels, което на български ще рече канали на средното отклонение, канали на средната амплитуда. Това е един индикатор, на който са изобразени девиации от средната амплитуда на цената. Когато цената отиде в последната линия на девиация, смятаме, че имаме екстремум. Също така наблюдавам този осцилатор, който при значение над 90 и под 10 е в екстремум. В случая на 4-часовата графика на тази двойка, осцилаторът е в екстремум. Сигнал за влизане в поръчка ми дава, когато едновременно осцилатора слезе под екстремното ниво от 90 и този индикатор долу с разноцветните барове променят цвета си от тъмно син на по-светло син. Този индикатор измерва силата на тренда. Тоест, отслабва тренда, осцилаторът слиза от екстремното си ниво и цената е под последната линия на тези канали. Това ми дава сигнал. Сигнала важи при затваряне на бара. Когато бара затвори, имаме сигнал. При изпълнение на всички тези условия, разбира се. Ако това стане, отварям позиция с Limit Sell Order, така че разстоянието до стопа, който е няколко пипса над последната точка, и първата цел, която е първата възможна преграда, в случая ето тази малка консолидация тук и синята линия на този индикатор, трябва да е минимум 1:1. От тези съображения си поставям Limit Sell Order. Както виждате, аз имам вече открита агресивна къса позиция от ниво на 1.5915 някъде, с стоп малко над последния хай и много консервативна цел от 50 и няколко пипса. Ако обаче тези условия се изпълнят, за които говорихме преди малко, аз ще открия нов Sell Order, за да търгувам по тази моя стратегия. Благодаря за внимание.